Избери "Целуни момичетата" понеделник от 21 часа по Кинонова. Чио печен чипс. Хрупкав и вкусен. Печен, не пържен. Забавлявай с Чио печен чипс с 70% по-малко мазнини. Опитвали сте всичко в борбата с пърхота? Много често причината за пърхота са гъбички, които изискват медицинско решение. Низорал е лечебен шампуан, който ефективно елиминира причинителя на пърхот и бързо облегчава лющането и сърбежа. Низорал лечебен шампуан елиминира пърхота. Лекарствен продукт без рецепта за лица на 12 години. Преди употреба прочетете листовката. А за ежедневна употреба вземи новия шампуан Низорал Кеър. Низорал Кеър балансира микробиома на скалпа с иновативната съставка Кринипан и предпазва от повторната поява на пърхот. Използвай шампуан Низорал Кеър всеки ден за красива коса и дълготраен контрол на пърхота. Избери своята KitKat почивка. Тази с легендарен млечен шоколад. С нежен бял KitKat. Или пък гръбни тази с фъстъчен крем. Сега опитай хрупкаво нежно съчетание в черно и бяло с новия KitKat Chunky Black and White. Дай си почивка. Вземи KitKat. Екопрограма с тази мръсотия. So what? Сомат. Сомат Дуо Гел е номер 1 гел срещу загорели остатъци и при ниска температура. Превключи на Сомат Дуо Гел и спести енергия. Нещо против да присъствам на срещата? Болката не пита. Попитай за Оклис. А сега и Оклис Форте. По-бърз и по-трайно обезболяващ ефект. Оклис Форте. Облегчава веднага. Оклис Форте. Лекарствени продукти без рецепта за възрастни деца на 14 години. Съдържат ибупрофен. Преди употреба прочетете листовката. Оформи градината със стил с първокласните акумулаторни уреди на Щил. Само при оторизираните дилъри на Щил. Сега е време за мен. Страхотно, но има по-добър Бреф начин. Новите Бреф спа моменти. Ефективно почистване при всяко пускане на водата. За винаги блестяща тоалетна. С етерични масла. За усещане като в спа център. Сега е моето време да се отпусна. Новите Бреф спа моменти. Искаш кола? Имаш я. С финансов лизинг за покупка на автомобил. Кандидатстваш бързо и лесно онлайн и получаваш финансиране до 100 000 лева, а всичко се случва дори и в рамките на ден. Максо БГ. Лизинг на време. Заблести с новата серия Oleo Intense. Формулата, обогатена с масла, почиства и дълбоко подхранва косата. Здрава, неотежнена, изпълнена с блясък. Опитай сега. Саяс Oleo Intense. Винаги, когато имаш нужда, Аспирин С е до теб. Аспирин С действа още при първите симптоми на настинка и грип, като бързо ги облегчава. Аспирин С съдържа витамин С и има положителен ефект върху възпалителния процес. Аспирин С винаги до теб, когато имаш нужда. Лекарствени продукти без рецепта за лица над 12 години. Съдържат цитилсалицилова и аскорбинова киселина. Преди употреба прочетете листовката. Пари си трябват винаги и за всичко. Ти си знаеш за какво. Имаш ги на Easy Credit BG. Мастърка, мента и копър и салвия. Хоп, евкалипт и пелин. Грейпфрут и мента и салвия. Мента и корен дилянка. Върбинка и салвия, лайка, невен, карамфил. И денят е готов. Лукчета. Винаги с билки. Винаги с любов. Открий новите душ гелове Lux Botanicals. Стимулират сетивата с аромат на екзотични цветя и силата на натурални масла. Ежедневна грижа със силата на природата. Открийте новите Lux Botanicals. There's a light shining bright on a deep winter night. So if accidents happen, then all that matters is knowing that somebody's close. Don't you be down if you're lost and you're found, and there's always someone there to save the day. With friends like these, no, you're never alone, 'cause they'll always guide the way back home. Gotta be brave. Love is a light shimmering bright, shining on you. 'Cause friends like these will
магията на специалните моменти. Вълшебна Коледа с Lidl. Избери Moonraker в неделя от 22 по Кино Нова. Не пропускайте 2, 3, сега. Честит рожден ден. Една кучешка история за истинско приятелство. Марли! Едно щастливо семейство и голямо лошо куче. Марли! Не дай! С голямо сърце и палави лапи, които ще ви следват до край. Марли, това е Патрик. Избери Дженифър Анистън и Оуен Уилсън в Марли и аз. Тази вечер от 21 по Кино Нова. Направил съм резервация за двама в Бернес. Последния път, като ми каза, че всичко е наред, те арестуваха. Имаше една единствена задача. Аз не съм тук за шоуто, да готвя. Извинявай, че имам някакви други мечти и амбиции извън това да имаме дете. Беше несправедливо да ме изхвърляте от шоуто. Извинявай, че не те разпитвам за тъпто ти предаване. Тук насетне да продължим сами напред. Искаш развод? Алея на славата. Премиера тази вечер от 22 часа. По Нова.